ГЕРБ. ГЕРБ, което означава Граждани за европейско развитие на България, се създава през 2006 година и се позиционира като дясноцентристка проевропейска формация, но в обществените представи често е символ на дълбоко вкроена корупция. Лидерът Бойко Борисов е 3 пъти министър-председател на България от 2009 до 2021 година и под неговото управление се натрупват обвинения за широко разпространен грабеж, контролирани медии и предполагаемо неправомерно използване на средства от Европейския съюз. През 2019 година избухва скандалът Апартментгейт. Разследване показва, че високопоставени представители на ГЕРБ, включително втория човек в партията Цветан Цветанов и правосъдният министър Цецка Цачева, са купували луксозни апартаменти от строителна фирма на цени значително под пазарните. Скандалът довежда до няколко оставки и сваля доверието в правителството. Противоречията се задълбочават, когато става ясно, че партията поддържа близки отношения с Делян Пеевски, бизнесмен и депутат, санкциониран от САЩ и Великобритания за корупция и влияние върху съдебните процеси. Въпреки настояванията на други политици да се дистанцират от него, ГЕРБ премахват текстове в коалиционното споразумение, които биха ограничили влиянието му, което кара реформаторската коалиция Продължаваме промяната и Демократична България да се оттегли от преговорите. През 2021 година масови антикорупционни протести принуждават Бойко Борисов да подаде оставка, но партията остава ключов играч в политиката и продължава да търси коалиционни партньори. В годините се натрупват слухове за връзки на висши кадри от ГЕРБ с сенчестия бизнес и организираната престъпност, особено в сфери като строителството и енергетиката. Тези твърдения рядко се доказват, но създават усещане за невидима мрежа от зависимости. Някои анализатори отбелязват и енергийни проекти като Турски поток, реализирани по време на управлението на ГЕРБ, които се разглеждат като отстъпки към руски интереси и отклонения от официалната проевропейска линия. Въпреки риториката за реформи и модернизация, общественото недоверие остава високо и много българи се опасяват, че при евентуално завръщане във властта партията ще възстанови модел на управление, белязан от корупция и клиентелизъм. Абонирай се за канала и натисни камбанката, за да не изпускаш още такива видеа. ДПС НН. Партията Движение и права за свободи Ново начало произхожда от традиционната ДПС, основана през 1990 година от Ахмед Доган, бивш сътрудник на комунистическата държавна сигурност. Тази либерална формация традиционно представлява българите от турски етнос и през годините е участвала в множество управленски коалиции. В края на 2023 година председателят Мустафа Карадайъ подава оставка и Доган временно поема оперативното ръководство, докато партията се готви за ново начало. В същия момент на преден план излиза депутатът Делян Пеевски, медиен магнат, считан за най-могъщият олигарх в страната, който придобива поста съпредседател на парламентарната група. Пеевски рядко се появява публично, движи се с кортежи и контролира значителна част от медийния пазар. Още през 2018 година Репортери без граници го описаха като символ на корупцията и колаборацията между медии, политици и олигарси. Санкциите на САЩ и Великобритания по закона Магнитски от 2021 година го определят като олигарх и бивш депутат, който редовно участва в корупция, използвайки подкупи и влиянието си, за да се предпази от обществен контрол и да овладее ключови институции. Американското министерство на финансите посочва, че Пеевски и неговият доверен човек Илко Желязков са организирали схеми за подкупване на държавни служители и дори продажба на български документи за пребиваване срещу плащания, като също така са осигурявали назначения на лоялни хора и са присвоявали средства. Тези практики, според ведомството, служат за укрепване на мрежа от контрол и зависимости. Въпреки че самият Пеевски отрича обвиненията и обжалва санкциите, за мнозина българи той олицетворява сенчестия свят на корупцията и организираната престъпност. След парламентарните избори през 2024 година ДПС Ново начало става ключов играч в Народното събрание. Според анализ на германския Маршалов фонд, неговата подкрепа е решаваща за приемане на бюджета и назначения на регулаторни органи. През март 2025 година хиляди протестиращи излизат по улиците и настояват Пеевски да напусне политиката, демонстрирайки общественото недоволство от усещането за заграбена държава. Пеевски обаче продължава да държи значителна власт благодарение на ролята си на златен пръст в парламента, а вътрешните борби между неговия кръг и ветераните около Доган само засилват загадъчния образ на партията. В обществото се разпространяват слухове, че дейността на ДПС Ново начало е тясно свързана с подземния свят и че определени икономически групировки използват политическото й влияние за свои интереси. ППДБ. Коалицията Продължаваме промяната Демократична България възниква на 13 февруари 2023 година, когато реформаторската партия Продължаваме промяната на Кирил Петков и Асен Василев се обединява с дясноцентристката Демократична България на Христо Иванов и Атанас Атанасов за съвместно участие в изборите. Двете формации заявяват идеология на либерален консерватизъм, антикорупция и евроатлантизъм и използват лозунга „Има как“. През 2023 и 2024 година те участват в нестабилни коалиционни преговори с ГЕРБ, опитвайки се да въведат съдебни реформи и да подготвят България за еврозоната.
Тези усилия са осуетени от вътрешни разногласия и влиянието на Делян Пеевски, което води до разпадане на правителството. Въпреки образа на антикорупционна сила, през лятото на 2025 година ППДБ е засегната от корупционен скандал в София. Кметовете на районите Младост и Люлин напускат партията и обвиняват ръководството в натиск и прикриване на корупция. Само ден по-късно полицията арестува заместник-кмета на столицата Никола Барбутов. В медиите се появява таен запис, на който се чуват гласове, обсъждайки как се отклоняват пари от обществените поръчки. Записът съдържа описание на схема, при която избрани фирми връщат процент от стойността на обществените поръчки, за да се финансира партията. След ареста на Барбутов последва вълна от оставки в Продължаваме промяната, включително от съпредседателя Кирил Петков, който се оттегли като лидер и депутат, поемайки отговорност за кадровия провал. Разследването продължава и някои анализатори отбелязват, че доказателствата срещу Барбутов са спорни. Записът може да не бъде признат като годно доказателство в съда, което подсилва впечатлението, че случаят има и политическа цел. Скандалът хвърля сянка върху антикорупционния имидж на ППДБ и поражда слухове за вътрешни обвързаности с бизнес интереси. Въпреки това, мнозина симпатизанти възприемат атаката като организирана кампания от конкурентни партии, а не доказателство за системна корупция. Към момента няма публично потвърдени връзки на коалицията с подземния свят, но критиците посочват, че компромисите с ГЕРБ и търсенето на подкрепа от Пеевски уронват обещанията за промяна и създават усещане за задкулисие. ИТН. Партия Има такъв народ е създадена през 2020 година от телевизионния водещ музикант Слави Трифонов, който печели симпатии с обещания за пряка демокрация и изчегъртване на стария политически модел. След изборите през 2021 година формацията става най-голямата в парламента, но неспособността й да предложи стабилно правителство и липсата на опит довежда до серия от кратки парламенти и политическа нестабилност. ИТН се включва в правителствата на 2022-2024 година, но през лятото на 2022 година изтегля министрите си и саботира реформата на антикорупционната комисия, като настоява да назначи свой човек с право на вето, което според депутати от ПП би блокирало всяко разследване. Председателят на правната комисия Милен Матеев заявява, че тези искания са задкулисни игри и издават страх от проверка на имуществото. Въпреки предизборното обещание да напуснат управлението, ако усетят влиянието на олигарха Делян Пеевски, през 2025 година ИТН участва в коалиция с ГЕРБ и БСП и разчита на гласовете на ДПС ново начало, което политолози определят като предателство към избирателите. Партийни лидери отхвърлят обвиненията и твърдят, че Пеевски няма влияние, но анализатори отбелязват, че всички важни законопроекти минават благодарение на неговите депутати. ИТН също се замества в парламентарни скандали. През септември 2024 година депутати от партията заедно с Възраждане окупират трибуната на Народното събрание, прекъсват кабели на озвучителната система и блокират заседанието в знак на протест срещу енергийни реформи. Местни структури в Свищов и Асеновград масово напускат партията през декември 2025 година, обвинявайки ръководството в непрозрачност и отклонения от обявените принципи. Такива сътресения подсилват усещането за тотален разпад, а политолози от Софийския университет Милен Любенов и Даниел Смилов коментират, че партията фактически действа в полза на тандема Борисов-Пеевски, въпреки обещанията за промяна. Въпреки липсата на директни корупционни дела срещу ИТН, упоритите слухове за скрити уговорки и двойни стандарти оставят съмнение, че зад фасадата на шоу и референдуми се крият отношения с сенчестия елит. Възраждане. Партия Възраждане е основана през 2014 година от историка Костадин Костадинов и се възприема от анализатори като крайно дясна, ултранационалистическа и открито проруска. Тя отхвърля участието на България в Европейския съюз и НАТО, настоява за сваляне на санкциите срещу Русия и за референдум, с който страната да напусне НАТО. През април 2025 година Възраждане подписва споразумение с управляващата партия Единна Русия. Документът обещава партията да работи за възстановяването на съветски паметник в София и за промяна на българската позиция относно войната в Украйна. В личен план около Костадинов има разследвания. Според Бърт, майка му е купила парцел от 1089 квадратни метра до къщата му за 4500 лева, което излиза на 2,11 евро на квадратен метър, а самият той е декларирал къща, придобита за 215 000 лева, без да впише гараж и стопанска постройка. За критични публикации лидерът съди журналисти, но съдът го осъжда да плати обезщетение от 5000 лева за обиди. Бившата депутатка Елена Гунчева напуска партията с твърдения, че й се удържат неотчетени надбавки за черна каса и че партията често гласува с ГЕРБ и ДПС, въпреки че се представя като опозиционна. Анализатори предупреждават, че проруската риторика на Възраждане е част от по-широка кампания за влияние на Кремъл. В обществото се говорят слухове за финансиране от руски организации и за връзки с сенчестия бизнес, но за сега липсват доказателства, което оставя партията в мистериозна светлина. БСП. Българската социалистическа партия е наследник на бившата Българска комунистическа партия и се представя като социално-демократическа формация.
но през последните години често си партнира с дясноцентристката ГЕРБ, което поражда вътрешни трусове. През 2025 година ръководството обещава, че няма да участва в управление с Бойко Борисов и няма да допусне влиянието на Пеевски, но в началото на годината партията влиза в правителство с ГЕРБ и разчита на гласовете на Пеевски. Това събужда гняв сред много социалисти. След масови протести и оставка на кабинета в средата на декември, цялото изпълнително бюро на БСП подава оставка, а депутати настояват председателят Атанас Зафиров също да се оттегли. Политологът Милен Любенов коментира, че обещаният санитарен кордон около Пеевски е нарушен, което издава предателство към избирателите. Противоречиво е и поведението в парламента. Депутати на БСП заедно с Възраждане и ИТН блокират заседанието заради спор по енергийни промени и се обявяват против бързото им приемане. През същата година ГЕРБ, ДПС и БСП лансират идея държавната лотария, национален монопол, създаден след скандал за укриване на данъци, да бъде дадена на частна концесия за 15 години, което експерти определят като опит да се подарят обществени доходи и неясни бизнес кръгове. Критиците на БСП твърдят, че подобни решения издават връзки с подземния свят и старите мрежи от червени бизнесмени, формирани още по време на прехода. Въпреки че такива твърдения рядко се доказват, те подсилват образа на партията като част от задкулисието в българската политика. Според анализатори, сътрудничеството с санкциониран олигарх като Пеевски и готовността да се договаря с ДПС показват, че БСП не може да се освободи от влиянието на корупционните мрежи, въпреки публичните си лозунги за социална справедливост. Общественото недоверие се засилва от слуховете за връзки между някои от ветераните на партията и бивши агенти на Държавна сигурност, както и от неясните бизнес интереси в енергетиката и хазарта, които периодично излизат на повърхността. МЕЧ. Партията МЕЧ, съкратено от Морал, единство и чест, се появява на българската политическа сцена на 9 февруари 2024 година, когато бившият министър на младежта и спорта Радостин Василев, известен с връзките си с шоумена Слави Трифонов, основава нова формация с лозунга "България на първо място". Програмата на МЕЧ съчетава национализъм, популизъм и евроскептицизъм. Партията настоява за неутралитет в конфликта между Русия и Украйна и критикува диктата на Брюксел. Василев е колоритен лидер. Адвокат по професия, който напусна "Има такъв народ", обвинявайки ръководството, че саботира реформите и се позиционира като борец срещу дълбоката държава. В парламента обаче той често привлича внимание с агресивно поведение. През декември 2025 година камерите записват физически сблъсък между него и депутата от ДПС Ново начало Гюнай Далово, при който Василев рита опонента си, предизвиквайки възмущение. Критиците твърдят, че подобни инциденти показват склонност към насилие и подкопават имиджа на партията като морален стожер. В общественото пространство се носят слухове, че Василев и негови съратници използват компромати, записи и вътрешна информация, за да упражняват натиск върху бивши колеги, но доказателства за това не са излизали. Към момента няма публично известни корупционни разследвания срещу МЕЧ, но някои от анализаторите посочват, че риториката е преповтаря проруската линия на Възраждане и може да привлича подкрепа от същите кръгове. Властите и медиите внимателно следят развитието на малката, но шумна формация, която обещава да изчисти политиката, но често се замесва в скандали, предизвикани от самия и лидер. Величие. Партия Величие възниква около частния проект "Исторически парк" на предприемача Евелин Михайлов близо до Варна. Този тематичен парк се превръща в политическа платформа, която обещава възраждане на българския дух, но събира около себе си и множество странности. Разследвания на медии като Марица отбелязват, че за изграждането на исторически парк са събрани между 20 и 200 милиона лева от инвеститори, като се намекват връзки с руски неправителствени организации и се задава въпросът откъде идват средствата. Няколко съдебни дела, заведени от бизнес партньори, твърдят, че части от тези средства са били присвоени и обещаните проекти не са реализирани. В община Ветрино, където Величие има силна опора, местни жители описват ситуация, в която частна охранителна фирма, свързана с парка, патрулира улиците и управлява видеонаблюдението, което на практика замества полицията и създава усещане за частна държава. Същият източник споменава, че под прикритието на спортни клубове се провеждат стрелкови тренировки и се говори за граждански арести, което напомня на паравоенната структура. Тези сигнали са предизвикани от проверки на ДАНС и прокуратурата. За партията се говори, че има сектантски характер, в който членовете са под силно влияние на лидера и приемат безпрекословно неговите идеи. Самият Ивелин Михайлов е представен като харизматичен бизнесмен, който води охолен начин на живот. Някои издания твърдят, че той е променил обществената си дейност от предприемаческа към крайно националистическа и антизападна с риторика наподобяваща кремълската. Според слухове, паркът и партията могат да бъдат използвани за пране на пари или за влияние на чужди служби, но доказателства за тези твърдения не са публикувани, което само подхранва мистерията.